Уважаеми дами и господа, приемете най-сърдечните им поздравления по случай 24-та годишна от възстановяването на Съюза на военно-инвалидите и военно-пострадалите в България. Вашата организация винаги ще напомня за силата, мъжеството и героизма на българските войни и дългът, който ние имаме към тях. В световната история те оставиха един факт, който няма аналог. Нито едно българско бойно знаме няма в чужд музей. На тържествени паради се изважда самарското знаме. Първото бойно знаме на нашата армия. Там, на Шипка, след 5 века робство, нашите опълченци с невероятния си героизъм, себеотрицание и кръв написаха първите славни страници на военната ни история. Половината никога повече не слязаха от връх Свети Никола, а една трета завинаги останаха инвалиди. Тези, които останаха живи, влязоха тук, на това място, в турските казарми, които са били на мястото на Централния дом на армията, и основаха земската войска. Затова през 2008 година, 130 години след величавия им подвиг, ние, благодарните потомци, им издигнаха паметник, в който вградихме в артилерийските гилзи имената на всички опълченци, участвали в руско-турската освободителна война. И на всеки 4 януари, деня на освобождението на София, и 3 март, софийската общественост се събира край техния паметник да си спомни и поклони пред легендарния им подвиг на тържествата, организирани от построилата паметника Фондация Героите на България и Софийското кметство. Разкъсаха града на майка България след Берлинския конгрес. Мъката беше голяма, но на 6 септември 1885 година княжеството България се съедини с Източна Румелия. Въпреки нежеланието на великите сили и съседните държави. И още не отшумяла радостта от съединението, след 2 месеца, същата тая година, сръбската армия напада България. Войната на капитаните ще я нарекат, защото по това време няма наши офицери с по-голям чин. Това е първото бойно кръщение и на военния ни фронт. Горголят, Сливница, Пирот, Кула, Белоградчик и Видин ще останат завинаги вдъхновяващи жалони за първите успехи на нашата армия. А за да участват в Балканската война, от Париж, Мюнхен, Виена и Прага идват български студенти, за да се запишат доброволци. След Междусъюзническата война става често явление по улиците да се виждат млади мъже с празен ръкав, с патерици или в инвалидна количка. Създаденият по това време Съюз на военно-инвалидите не само се грижи за доблестните български войни по лазарети и болници. Неговите клубове в страната стават място за човешка топлина и отдушник на напираща мъка. Аз израснах на една малка софийска уличка, носеща името на доктор Вълкович. Същия този началник на военните болници след освобождението и активен защитник на останалото в Османската империя българско население, за което е убит в Цариград през 1892 година. От тази уличка често ходихме на съседната, Солунска, където имаше сграда, на която стена беше сложена скулптурна композиция на една едра здрава жена, прегърнала 2 ранени войници, и имаше и надпис «Дом на военно-инвалидите». След 1944 година какви ли не ведомства се изредиха да се настаняват в това здание. Сега там са пак тези, за които беше построен този дом. Хубаво е да помним традициите, а в случая грижата и уважението към военно-инвалидите, военно-пострадалите е израз на признателността ни към защитниците на честта на нашето знаме. Честит празник и успехи във вашето изключително благородно дело! Искам да дам думата и на една дама, госпожа Груева, от името на Българския фашистски съюз. Заповядайте.
Уважаеми господин Велчев, дами и господа, приятели, радвам се, че отново съм сред вас и на мен се падна възможността да ви поздравя от името на Българския антифашистски съюз с 24-та годишнина от възстановяването на вашия съюз. Със своята родолюбива дейност, с грижите, които полага за защита на правата и интересите на военно-инвалидите и на военно-пострадалите, вашия съюз получи заслужено обществено и държавно признание и, смея да кажа, заема едно достойно място сред многото партии и организации, които в момента съществуват у нас. Аз искам да ви уверя, че към Българския антифашистски съюз е и ще бъде ваш верен другар и партньор в трудните и отговорни задачи, които ви предстоят. Нека да обединим усилията си в името на мира и прогреса, против войната, с нейните злини и разруха, с черните забратки, с разплаканите очи на майките, на вдовиците, на децата. Нека да не забравяме призива: хора, спрете, послушайте, пазете мира. И ние можем да го опазим, ако сме дружни, ако сме единни, ако сме сплотени. И това ще го направим. Желая на всички вас здраве, сили, бодрост и още много добри дела за добруването на нашия народ. Честит празник! А сега искам да поднеса и нашата почетна грамота на Съюза в знак на нашата признателност и уважение към вашия високо благороден и отговорен труд. Заповядайте. Господин полковник Джумалиев, заповядайте. Уважаеми господин Велчев, уважаеми господа ветерани, т.е. военно-инвалиди и военно-пострадали, уважаеми господа генерали, уважаеми представители на славната българска армия. От името на Национално дружество Традиция дойдох да поднеса своя поклон на хората, които отдадоха своето здраве, за да я има нашата майка България. Ще прочета и грамотата. Национално дружество Традиция, грамота. Управителния съвет награждава инженер Петър Велчев за 24-та годишнина от възобновяването на дейността на Съюза на военно-инвалидите и военно-пострадалите. Подаряваме книжката юбилейна, която издадохме преди 4 години, 20 години на Национално дружество Традиция. Скъпи приятели, ще ви зачетем набързо поздравителните адреси. Може да е малко дълго, но е уважително и е задължително. Няма да ги четем, само откъде институцията, откъде сме ги получили. От съвместното командване на силите. Командващ на съвместното командване на силите генерал-лейтенант Атанас Самандов. От съвместното командване на силите заместник командващ на съвместното командване на силите контрадмирал Георги Мотев. От командира на сухопътни войски генерал-майор Ней Поленов.
Министерство на отбраната на Република България, Централно военно окръжие, полковник Стоян Стаматов. Министерство на отбраната на Република България, главен инспектор на Министерството на отбраната, полковник Стефан Трашлиев. Военно-медицинска академия, бригаден генерал, професор Николай Петров. Български червен кръст, магистър-фармацевт Христо Григоров. Искам специално да благодаря на господин Григоров, защото ние през тази година сключихме едно споразумение за съвместна дейност и то вече дава своите плодове с съвместната дейност, която нашите организации вършат по места. Тук ще спомена само Бургас и предстоят в другите региони, защото в крайна сметка ние се намираме на последното социално стъпало и пак казвам благодаря на Червения кръст. От Националната здравноосигурителна каса доктор Румяна Тодорова. Държавна комисия по сигурността и информацията Борис Димитров. Асоциация на сухопътните войски на България Кирил Цветков, генерал-лейтенант. От Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва генерал-лейтенант Стоян Топалов. Столичния съвет към Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва председател генерал Златан Стойков. От Съюз на офицерите от резерва Атлантик генерал-майор доктор Събев. Независим национален съюз на офицерите в България професор Ангел Тюфекчиев. Комитет на випуските на Негово Величество на НВУ Васил Левски. Секретар на комитета на випуските полковник Емануил Кузманов. Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда инженер Румяна Михайлова. Национален алианс за социална отговорност Георги Георгиев. И от Българската социалистическа партия Сергей Станишев. Благодаря. Искам да дам думата на господин Ненко Христов. Къде е? Заповядайте. Да, Христо Ненов, обратно. Че обратно си ме написал? Заповядайте. Добър ден. Благодаря ви за вниманието, с което ме обкръжихте в този тържествен момент, честване на пострадалите от военната служба и ветераните от войната. Аз постъпих в кинематографията и съм малко далеч от тези военни служби, но за разлика от всички други, които там са работили, аз бях непрекъснато обкръжен от военни, генерали, полковници и така нататък. Моите филми, в които съм участвал, са все по една случайност с военна тематика. Това бяха Непримиримите, един филм за група шофьори от последната война. Филм за Христо Ботев, за четата, която слезна на Козлодуйския бряг и взе участие в Стара планина край Враца. Отделно
филми, като "До града е близо", "Бялата Одисея" на полковник Рангел Игнатов, сценария, "Сватбите на Иван Асен", това е освобождението на България от византийско иго, и "Войната с кръстоносците" и "Балдуин". След това вече следва филм за Левски, Миткалото и цялата плеяда около Левски, които подготвиха Априлското въстание. След това участвах в създаването на филма пак за Априлското въстание, "Записки по българските въстания". Една много интересна и поучителна сага в българската история. Но най-важното, което направихме, докато бях още на работа там, това бяха големите филмови продукции "Аспарух", "Покръстването" и "Време разделно". Надявам се, че всички сте ги гледали, защото трябва да се видят тези филми. И не мога да ми спомена името на режисьора Людмил Стайков, академик Людмил Стайков, който беше режисьор на двата филма за Аспарух и "Време разделно". А Борислав Шаралиев, другия режисьор, той направи филма за покръстването на България с Стефан Данилов. Аз направих 91 година и, така да се каже, през цялото време бях обкръжен от военни, от консултанти, генерали и съчувствах войн в кинематографията. Благодаря ви за вниманието. И да сте живи. Вие виждате в лицето на господин Ненов, че военно-инвалидите сме в доста сфери, не само в... Заповядайте нещо. На военно-инвалидите и военно-пострадалите. Вие знаете, че ние миналата година направихме 100 години от създаването на първото наше дружество и отиваме към 100 годишнината на нашия съюз. Нашия девиз е "Всичко за България". Ние направихме едни такива сертификати и ги подаряваме в такива тържествени моменти. Господин генерал Дочев, ще ми разрешите от името на нашия съюз да връча нашия девиз "Всичко за България" и да го предадете на господин Орешарски, за да може в крайна сметка това да бъде... Нещо остана. Остана ли? Казвай. Искам да дам същия сертификат и на нашия областен управител, да му предадете. Заповядайте.
комисията